сега ще нарисувам една осмица, да ви покажа един филтър, който е супер лесен. Ще ви го покажа с сцената. Вие ако сте чули тази форма как се оправя. Ето така. Хора, това е лесно и не толкова трудно, а много повечето хора го правят грешно. А вие правите ли го грешно? Ако не, абонирайте се. Ето, брат, човек, айде, чао, чао. Искам това нещо, да мога да нарисувам телефон, да се направя сам фон. Ще го покажа отново. Лесно, кажа. Без исках, докато правя на фон на едно нещо, направих. Къде отивам аз? Все нещо правя. Малко справедливо, само да сменя цвета. Иначе да моя фон. Правих със самичък фон. И ето показвам, повечето хора как го правите. Опа, ето пошъл попълно, повече хора или така, или така. Така пак почвам и това, така и така. Не се прави така, гайс. Не се прави така. Разбирате ли, че не се прави така? Много вас са гледали този клип. Те все някакви ютубъри го правят. Ама грешно го правите. Не правете го правилно. Защо не го правите правилно? Просто това не е разбира. Правилно го правете. Грешно е. Не е грешно. Пак показвам. Ето така се прави. Само си го нарисувам. Даже е така, както аз го правя. То път ще бъде лилово. Значи повечето хора или човек, а той се прави. Вижте как се правят другите хора, как го правят. Така. Не, така и така. Ето, лесно е. Маха. Повечето хора си мислят, че е трудно. Ма за мен въобще не е трудно. Айде, чао, хора. Ще гледаме, свършваме с червено и